Айде, обърни се! Ден иде този празник весел, шайни яйца донесъл, жълти, сини и червени, всичките ли са за мене. Иде, ще си Избера. яйце, с желязно сърчице, с челупка като камък и червено като пламък. С него слязали на двора, всички други ще пребоят. Сашко Пламен в двете руки има да хвърчат челупки. Само ще внимава много да не стешна Спас и Гого. Знам от другите деца, те са здравени яйца. Браво! Айде поклон ми направи. Стига бъркал в пералня. Иска и на Ники. Ще се обадим баба Милка да го кажеш.